Група мексиканци организираха шампионат по древна мезоамериканска игра в опит да почетат мексиканското си културно наследство. Шампионатът се проведе близо до древния град Теотиолакан, разположен на 48 км северно от столицата. Част от публиката на шампионата беше облечена в традиционни за древните народи обитавали Мексико дрехи. Играта датира от около 1500 години преди Христа. Отборите в състезанието се състояха от мъже и жени, като дори някои от тях бяха дошли от чужбина. Искам мексиканците да разберат, че имаме много богата култура в изкуствата, в занаятите и в спорта. Трябва да се гордеем, че сме първата страна в света, която е измислила игра с топка. В играта състезателите си подават гумена топка, която удрят само с бедрата, коленете и лактите си. Целта е топката да бъде подавана между играчите колкото е възможно по-дълго, ако тя спре другия отбор печели точка. Движението на топката е символизирало въртенето на земята около слънцето зад стеките и майите.